Още да не продължаваме с Ангел Джамбазки, той е евродепутат, и Красимир Узунов, той е ръководител на агенция Фокус. Ще говорим естествено за това, което се случва в Македония. В новините видяхте, че напрежението там не само не намалява, а се увеличава. Но аз искам в началото да разкажем малко на зрителите генезиса. Как се стигна до тези сблъсъци? Аз имах тук един гост преди около един месец, който е участник в тези събития, който между другото предсказа. Той каза, че е възможно в много скоро време да настъпи гражданско неподчинение и даже говори за гражданска война в Македония. Кажете, господин Джамбазки, вие като наблюдавате така от Брюксел ситуацията... Ако се спомните, в един следващ разговор обсъдихме и вашия предишен. Да. По темата. Как се стигнал там? 9 години Груевски е на власт, без да ходи на редовни избори. Винаги има извънредни избори, винаги са подготвени от неговата администрация. То овладял политическото купуване на избори повече от Движението за права и свободи. Той е перфектен в това нещо. 9 години ситуацията в държавата не се подобрява за гражданите. 9 години остава проблема с техния Б-комплекс. Комплекса отричането на българският происход и характер на една част от населението, mm-hmm. на българската общност там. 9 години държавата не върви към европейски някакъв път, ако изобщо има такъв да го наречем, а се придържа по-близо до Сърбия и изчаква събитията, които ще се случат. 9 години безработицата продължава да нараства. Тя е най-високата в тази част на Европа. Може би само Косово е бие, но Косово така или иначе никой няма да бъде кой знае каква държава, така че не е някаква база сравнение. Така че беше нормално да се очаква избиване на политическо напрежение. На практика правителството на Груевски, установи една своеобразна диктатура в тази държава. Неговият братовчет е началник на службите за сигурност, техен роднина е заместник министър на финансите и на митницата, техни близки управляват цялата държава. Те си устроили една малка диктатурка, която заради проблемите в света не се вижда. Добре, ма това... Но наш основен проблем... Но тази основен проблем диктатура е не е отчена, нали? Да, тя от 9 години. Поне от 9 години. Да не забравяме албанския фактор, да не забравяме държавата Косово на северната граница, или северозападната, да наречем така. Така че това са обективните причини. Груевски нямаше проблеми 9 години. Груевски проблемите започнаха от последните парламентарни избори. Факт. Когато на втория тур на изборите Социал-демократическия съюз на Македония, най-голямата опозиционна партия, отказа да влезе в парламента. Генезиса на сегашният проблем обаче започва от февруари. В февруари започва една операция полицейска, която се казва Преврат. Преврат? Да. Официална полицейска операция? Абсолютно полицейска операция, която трябваше да задържат Зоран Верушевски, бив шеф на управлението за държавна сигурност, после в агенция за разузнаване и контраразузнаване. Недобър приятел на България, естествено, защото там трябва да бъдеш антибългарин, за да работиш. Но Верушевски беше обвинен в опит за преврат. Заедно с него беше обявен и Зоран Заев. Зоран Заев е лидерът... Този, който разпространи тези телефонни разговори. Който беше кмет два мандата на Струмица и който е председател актуален на Социал-демократическия съюз на Македония. В резултат на това Зоран Заев обяви, че ще извади секретни записи в Македония, които сега от Македония разказват, че са от някъде от чужбина. Това изобщо не е така. Това са записи, които са правени по поръчка на Груевски и на неговия първи братовчет Мялков, Сашо Мялков, който е син на Йордан Мялков, който беше един великолепен човек и беше министър в първото правителство на Никола Клюсев през 1992 година на вътрешните работи и загина във Врански ханове, когато отиваше да преговаря с Сърбия за наследството на Югославската армия. Сега обаче от тези записи са подслушвани всички най-важни хора в Македония, т.е. ако съпоставяме ситуацията България-Македония и почнем да правим паралели. Там, ако се слушат ни 1000 човека, няма никакъв проблем да се контролира целия бизнес и да се контролира цялата политическа система. След това, в резултат на тези разкрития, Зоран Заев започна да обявява секретни разговори. Обвиниха ги, че това са монтажи и други неща, но отвътре излязаха примерно разговорите на американските посланици в Скопие. Разговорите на българските посланици. И от тях какво стана ясно? Ами много неща стават ясно. Последното, което извадиха, това беше точно за убийството на Мартин Нешковски, който е убит от полицай. Той е убит още през юни 2011. Тогава се празнуват поредните избори. Да. Той е симпатизант на ВМРО ДПМН, отива да празнува и него го убива човек, който служи в специалната част Тигри, който по това време трябва да бъде в Куманово, но е докаран от началника на личната охрана на Груевски. И какъв да е мотивът да убие това малко момче? Ами искал е да се качи на сцената, да ги поздрави.
Те го убиват, на другия ден полицията казва, че няма нищо, обаче от сега от разговорите, секретните разговори, които са разсекретени, вътре има разговор между Груевски и Гордана Янкуловска, която е охричанка, министър на вътрешните работи, която казва, нямаме документи как да ги прикрием. Тоест този човек, който трябва да бъде в Куманово, е преместен в Скопие и нямаме заповед за това той къде да се намира. Тоест това нещо стана причина да излезат 3000 души в Македония пред събранието. Полицията използва шокови бомби и водни оръдия през нощта. Има 40 ранени демонстранти, полицаи и журналисти. Слава Богу, жертви няма още. Днес в момента вече почват 9 града. Между другото, много е интересно това, че става просто за източна Македония. Тоест, тая вечер трябва да протестират Прилеп за втори път, Битоля за трети път, Куманово, Кавадарци, Свети Николе, Щип, Охрид. Трябва да Струмица с нощи голям протест тази вечер заедно с Скопие. Западна Македония не протестират, защото голямото престъпление на Груевски към Македония, което обрича, това е, че той узакони кантонизирането на Македония. Това, което започна Бранко Цървенковски някога, сега вече е узаконено. Тоест в Западна Македония, както има и гласове в самия скопски парламент, че трябва да се имитира не само в източния кантон, там където доминантата са албанците. След войната в февруари 2001 година, гражданската война, която почна по Танушевци и свърши с Охридския мирен договор през август, сега вече ние имаме една федерализирана, т.е. една кантонизирана държава с западен кантон, който изгориха Лечушкия манастир и с източен кантон, който изгориха Битулската джамия. Т.е. те не протестират в Тетово, Бокива, Аркичево. Господин Джамбаски, има ли от всичко това, което каза господин Узунов, виждате ли вие предпоставки за разрастване на конфликта и евентуално на влизането на държавата в една гражданска война? Защото от това, което аз чувам и това, което аз разбирам, такива условия има. Това, което каза господин Узунов, е абсолютно вярно. Мога само да допълвам някакви факти от него. Допълнете ги. Дали има условия за гражданска война? Ще ви напомня една част от тази история последните години. Значи ще ви кажа едно име, което вие сигурно добре познавате. Стево Пендаровски. Пендаровски. Той е обявил, че образува надпартийна гражданска коалиция в Македония. А сега се появят всякакви такива коалиции, но ще ви напомня как се развиваха събитията 2001 година. Отново беше на власт ДПМН, тогава министър-председател беше Георгиевски и тогавашната позиция в лицето на Бранко Цървенковски, биш президент и биш министър-председател, започна да вади информационни бомби, както ги наричат там, с които казваше, че много граждани са подслушвани и така нататък. Тогава се случи следното нещо. Нападение над полицейски пункт, този път беше в село Теарце, това е, намира се над Струга на 10 км в подножието на Шарпланина, и оттам започна конфликта 2001 година, който за малко не разпадна Македония. В момента какво се случва? Месеци наред върват информационните бомби, пак терминологията е напълно същата, на Заев, неговия наследник, и в този момент се случва нападение над полицейски участък в село Гошинци, което, както говорихме преди малко, е Липковски регион. Това са там косоварите, които влизат въоружените. Тук нямат много общо, според мен. ДПМН, според мен, тази престъпна фамилия, която управлява в момента тази държава, това са министър-председателя, шефа на службите и там цялата фамилия. Вие, депутат, го казвате съвсем спокойно. Абсолютно спокойно. После ще ви кажа нещо свързано с Европейския парламент и поведението на тези хора. Тези хора какво правят? Опитват се да отклонят вниманието от себе си, предизвикайки отново граждански конфликт. Това може да струва териториалната цялост на Македония. И тук въпросът е какво правим ние като българска държава, защото и като хора, които се интересуваме от темата, да защитим нашия интерес. Кажете какво трябва да направим ние и после и вие. Да кажем нещо много просто. Защото мен ми се струва, трябва че да кажем, България в момента. Аз ще ви кажа една голяма опасност. Води една доста пасивна. Категорично. Това е моето опасение. Ще ви кажа какво се опасявам. Или добре, никак. Опасявам се основното нещо. Там ще се случи промяна на властта, рано или късно, въпрос на време. Моето опасение е следното. На власт ще дойде отново някаква рехава или трудно сглобена коалиция, оглавена, да речем, от СДСН, това са наследниците на бившите комунисти, това е господин Заев. И тогава върху България обаче ще се получи международния натиск, който ще каже, абе сега държавата е в тежко положение, ударете едно рамо, не предявявайте претенции, подкрепете за членство в Европейския съюз, без да искате, например, договор за добросъседство. Име, ние претенции нямаме, но имаме претенции за договор за добросъседство, имаме претенции за прекратяване на езика омразата, имаме претенции за спиране подмяната на общата ни история. За нашето самосъзнание, всички тези неща. Българско и така. И това ме опасява, че ние ако сега не кажем нормално или просто идват промени в Македония, албанците все още стоят пасивни, но те ще се намесят в момента, в който видят развитието на ситуацията.
Видяхте вече, появиха се редно до държавното знаме, се появи албанско знаме, свързаха двете знамена. Редно е да се появи българско и да се заяви ясно и просто. Да, в Република Македония има хора, които се определят като македонци, но да, в Република Македония има огромна българска общност, хора, които помнят своите корени. И нещо, което да ви кажа, трябва да го каже. Това трябва да го каже кой? Българският външен министър, министър-председател на Народно събрание. Твърда го отговорно и работа в тази посока. Нещо ви каза Европарламент. Тези хора в момента управлението в Скопие нямат никакъв авторитет, пред която и да било институция. На тях им отказаха среща с председателя на Европейската комисия. Груевски отиде, обикали се, прибра вкъщи. Отказаха им среща дори с председателя на Европейския парламент. А това са любезни хора. Те не отказват случайно среща. Mm-hmm. Аз съм заместник-председател на смесения комитет между Европейския парламент и Македония. На три пъти се отказва срещата в Скопие, заради именно това, което каза господин Узунов, че опозицията не участва и отказа да влиза в тези разговори. И се казва, нали си представяте, онези крайно любезни европейски чиновници, които се стремат да не обидят никого, отказват среща след среща след среща. Значи има много сериозни мотиви. Но аз искам да се върна, господин Узунов, с българската позиция. Да почнем, защо ние мълчим и гледаме така да телевизия? Перспективата за гражданската война обаче. Да, добре. Защото албанците не стоят на страна в момента. Влизат на територията на Македония въоръжени. Тази вечер говорих с мои приятели, главни редактори. Първо, в Македония такъв страх не е имало от 90-та година. Страх от какво? Да говорят. Да говорят? Да. За политическо изказване, ако е свързан с държавната власт или държавна служба, в момента се уволнява цялата фамилия. Има хора, които... Сериозно ли говорите? Абсолютно сериозно. Цялата фамилия? Цялата фамилия се уволнява от всякакви. Затова протестите тръгнаха вечер. Вечерта е анонимна. Аха. Затова се пее долу малкия диктатор и иди си Груйо. Разбирам. Значи, оттам нататък за какво става дума? В момента вървят заедно, македонци и албанци вървят заедно на протести. В момента? В момента. Но защото имат общ враг. Имат общ враг, насякъде не го искат. Това и малки градове и големите градове в Македония са против Груевски. Така. Върви обаче паралелно втора линия между албанците. Това е кой ще овладее ислямската общност. Значи там от една година има един процес между вахабити и нормални мюсюлмани, кой ще овладее ислямската общност. Докато се подготвяха протестите на опозицията срещу Груевски, същия ден 40 човека окупираха ислямската общност въоръжени на центъра на Скопи. Седмица по-рано на границата на Танушевци този път, защото въоръжения конфликт през 2001 година на 17 февруари почна два дена след посещението на Куштуница в Скопия, където те почнаха да демаркират граничната линия между Косово и Македония. Сега на същото това място влязаха 12 човека, прибраха 4 македонски полицаи, снимаха се с тях, удариха им по 3 плесници и след това обявиха, че тук ще бъде албанско и заминаха. На другия ден сутринта избухна в Мала Речица, където е централата на Демократичен съюз на интеграция, кантората на Али Ахмети. Избухна бомба, граната, хвърлена пред самата централа. Значи версията, че това го прави Груевски или хора, които са свързани с него, съществува, но албанците също се радикализират. Разбирам. Така, сега, това означава, че риска от гражданска война, която да бъде продиктована от един конфликт вътре, в самата Македония в момента, който да тръгне от политически и да стане граждански, е много реален. От тук ние трябва да направим връзката с нашата позиция. Защото преди седмица имахме консултативен съвет при президент. Да. Западни Балкани няма. Ние говорим за бежанци. Беше посветен на армията. Не, ние говорихме и за бежанци, говорихме и за рисковете, които ни предизвиква Украина. Mm-hmm. Сега не, че с двата самолета, които имаме, ние можем да облетим цялата граница. Но рисковете за сигурността, които внезапно могат да ни връхлетят от Запад, и то от Югозапад, са много големи. Защото при един нов въоръжен конфликт, аз не изключвам и друга бежанска вълна, която говори като нас на един език и да дойде да изтърси роднините, които сега ги неглижира. Разбирам. За трети път. Сега, за 100 години. Искам да ви задам въпроса, който сме задали на нашите зрители. Ще успеят ли протестите да предизвикат предсрочни избори в Македония? 63% казват да, не 37%. Два варианта днес излезе. Въпросът е тези предсрочни избори дали могат да решат кризата? Днес имаше снимка, българската протестна мрежа, както казва помощ, трима активисти на нашата протестна мрежа, снимани, естествено разпространени по всички македонски медии в момента, помощ от България. Значи, души са отишли от протестна мрежа в Скопие. Да, и това е пуснато навсякъде. Не, там клипче, не. Има клип, помощ от България и така нататък. Значи, това, което е може да стане, са две неща.
Едното е Зоран Заев да влезе в затвора и това да продължи да управлява като хунта още 4-5 месеца. Другото е работата да е обречена и наистина до есента да имаме един такъв експертен кабинет. Този експертен кабинет, за който те настояват в момента и който Груевски отказвате. Това беше срещата между Груевски и опозицията. Те поискаха неговата оставка и експертен кабинет. ДПМН отказа да участва. Между другото, това не трябва да се бърка с ВМРО, защото това е вече като бизнес формация, там няма идеология. То е протоколово, не е червено-черно. Да, да. Те се смениха света, смениха символите, момента, смениха всичко, това не си на ВМРО, това е ДПМН. Се проведат едни избори, лично според мен в македонския парламент има голям риск да влезат между 9 и 11 политически партии, включително и това на Стево Пендаровски, над партийното сдружение, защото Македония за пръв път от 24 години съществува, не има възможност да има някакво гражданско движение. Проблемът е, че има тотално запушване през последните 9 години и няма ново име. Ни вляво, ни вдясно. Да се е появило нещо, както едно време беше Тупурковски или някой друг, който да ги увлече, да ги излъжи, но да тръгне след него. При тях такова нещо няма. Ако обаче влезат 9-10 партии вътре, 4 поне... То има ли толкова много партии в Македония? Големия проблем обаче това е следния. Един народ, две държави. Да, другото е, че по-много не са се приличаме. От тези 9-10 партии, между 4 и 6 ще бъдат албански. Но големия проблем е в другото. 4 и 6. От 4 до 6. Те може би ще имат мнозинство в парламента. Не, те имат между 30 и 30. Те се разделят, винаги подкрепят две различни. Едните подкрепят ДПМН, другите отпред. Те имат едни и същи искания, само че едните го искат от улицата, другите го искат от правителството. Но по-големия проблем е, че СДСМ и лично Заев нямат авторитета да натрупат достатъчно подкрепа в обществото, така че да могат да направят необходимите промени и реорганизации на целия административен апарат. Тоест, моето предвиждане е следното. Избори ще има в късо време. Но те няма да решат въпросите на държавата. Ще има едно слабо правителство, което ще бъде много зависимо и много разделено от полярни мнения. И тук идва моето опасение за натиск върху, за бързо влизане на Македония в Европейския съюз, което няма да гарантира нищо. Но как Европейския съюз ще им реши проблемите на македонците? Както е добре известно, за следващите 5 години няма да има разширение на Европейския съюз. Това е решение на Европейската комисия, няма как да случи. Не отговарят нито административно, нито законово. Но кризисният елемент също не трябва да се подценява. Така че ние трябва да бъдем подготвени всички варианти като държава и като общество. А иначе дали ще има стабилно управление, не мисля. Дали ще падне това правителство, по-скоро да. Няма как да се задържи. Забележете, преди малко господин Усунов спомена един народ, две държави. Ами забележете хронологията на протестите и забележете дали наистина на един народ в две държави. Виждате подреждането, виждате начина на протест, виждате как протестират хората. Снимките са също. Виждате снимките, виждате как се появяват маскирани Светята, хора, които започват да провокации Мита, срещу полицията. Има едно копиране. Виждате как започва опозицията да организира контрапротести, т.е. управлението да организира контрапротести под наслова на родинска. Добре, обаче от всичко, което вие разказахте и което за мен беше много интересно, надявам се и за зрителите, излиза, че ние трябва да очакваме една дългосрочна нестабилност в това, което трябва да направим ние. При 9 или при 11 политически партии вътре на 120 човека парламент няма как. Това, което трябва да направим най-сетне, да има проактивна позиция. Тук ще има коалиция. На позиция. Има ли да следиме телевизора? Има ли кой обаче да дефинира, да изрази? Имате министър-председател, имате министър на външните работи, имате председател на Народното събрание. Това са хората, чието задължение по конституция е да формулират външната политика. Имате и президент, между другото, макар че това работа не се интересува. Изискването е формулиране на национална доктрина. Спрямо Македония? Не само. По принцип. Спрямо българите в Украина, където нямаме. И спрямо 200 000 българи в Молдова, където нямаме. И спрямо българите, които са имигранти извън България. Но националната доктрина е нещо сложно, което в момента не виждам капацитет, който може да го направи. Благодаря ви за този разговор. Ще го продължаваме, защото явно вашето предсказание, че в Македония ще има нестабилност и напрежение още дълго време. Хубави почивни дни. Ще се видим отново в понеделник.